Здравейте, казвам се отец Георги Граховски, родом съм дупничанин. Живял съм дълги години извън Дупница, в София 23 години, преди това в Пловдив, в Бургас. От една година съм свещеник, назначен в църквата Храм Рождество Богородично в град Кочериново и се радвам, че Бог ме прати на това място под крилото на Свети Иван Рилски, на Пресвета Богородица, така че да може да служиме колкото можем с дух и с истина. Храмът е уникален, защото по наши данни, които свещеници преди мен са събирали, е от 1865 година. Като данни за неговото построяване намираме в едно църковно евангелие, като приписка към него. И по-късно, при един от ремонтите на храма, се намира една керемида, в която е написано, че по времето на султан Абдул-Азиз, когато се е обличала турската армия, се е изградил и този храм, Рождество Богородично. Идеята на местните жители от Кочериново, които са били в това корито, Рилското корито, е да направят храм подобен на храм Рождество Богородично в Рилския манастир. Храма е създаден и е направен, първо е бил по-малка църквата била. Местният ага е правил с пожертвование на местното население, и на мюсюлманско, и на българско. След това, когато 1878 година бил опожарен храма, опожаряват и училището на турците при оттеглянето на турците при руско-турската война, е изгорен и в последствие е съграден наново като малко по-голем. В момента е в много тежко материално състояние, не са правени ремонти в близките 50 години. Инсталацията от 70-та година, електрическата инсталация, покрива на много места се руши. Не капе за радост все още по време на дъжд, но пада постоянно мазилка. И моята идея е да направя всичко възможно в близките години, ако Божията майка благослови, да намерим дарители, спомоществователи за храма, с които да извършим необходимите ремонтни дейности, да го съхраним и да го запазим за поколенията, за нашите деца, защото той е дом на молитва, чрез който, идвайки християните тук, да се молим и да вървим пътя към спасението. През целия си живот съм търсил Бога, мога да кажа. И моето търсене на Бога започна още като ученик, като първата книга, която си купих, беше Библията. С пари от закуските. Беше 80 лева, си спомням, на тогавашните пари. От Благоевград си я купих. Много често, критикувах християнството, критикувах нашата църква, Бог да ми прости, за което. И критикувах като един младеж, който напреднал в философията и в източното познание, не вижда това, което е пред очите му. А това, което е пред очите ни, е бисера на православието, което като дълбочина мога да го се измеря с Марианската падина. Философията на изтока е като локвата на улицата след дъжд. Когато започнах да уча богословие в семинарията и Богословския факултет на Софийския университет, постоянно се удивлявах от дълбочината на познанието, което ми даваха светите отци на църквата, най-вече ученията на Свети Йоан Златоуст, Свети Симеон Велики, Нови Богослов, Свети Василий Велики, Свети Григорий Богослов. Бех изключително впечатлен от дълбочината на познанието на философската мисъл, по-скоро богословската. И общо взето човек, който цял живот съм се интересувал от мъдрост, от източна мъдрост, човешка мъдрост, докосвайки се до божествената мъдрост, оставах безмълвен. След това в моята работа като следовател в полицията разследвах тежки престъпления, убийства, предимно самоубийства, катастрофи, и разследвайки едно престъпление вървиш след постфактум, след събитието, когато вече един живот си е заминал или няколко живота и започваш да търсиш причината, кой го е направил, кой има интерес. Но всичко това, в тази борба с злото, аз не виждах някакъв успех, защото, както казваме, вече дявол е свършил своето. Човешки живот е отнет, съдбите на цели семейства са погубени и аз не мога да им помогна нищо. Върва след това събитие. И си казах, колко би било добре, ако не се стига до тези събития, вървиме преди това. И от моите разследвания стигнах до извода, че всичките тези неща, където разследвах убийства и тежки случаи, там липсва Бог, липсва и църквата, липсва познание за вярата, познание за християнството.
За съжаление, това го установявам в 90% от случаите в контакта с хората и от града. Защо станах свещеник? Тъй като съм завършил право и други образования и моята идея преди беше да стана съдия или прокурор, обаче в един момент се появи в мен един непреодолим повик към служението, към служба на Бога. В един момент в моя вътрешен душевен мир нищо друго нямаше такова значение, каквото това да служа на живия Бог. Най-голямото предизвикателство е повърхността на вярата, безверието и на първо место така наречения бабизъм, аз го наричам бабизъм, това са ученията на бабите, които учат децата и хората на определени ритуали по време на погребение, по време на някакви други неща, които не са християнски. И те са и същото и със суеверието. Хората изпълняват едни ритуали, които аз ги питам къде ги прочетохте, откъде ги знаете това. Ами една баба каза от баба ми. Ако сте запознати с завета на свети Йоан Рилски, чудотворец, той казва, че поръчва на монасите и на свещениците, които служат на живия Бог, да се борят с еретическите възгледи и с суеверията сред народа, защото те са пагубни за самия народ. Хората, вършейки суеверие, вредят на себе си, защото вършейки суеверие се отричат от Бога и вършат неправилно нещо и също навреждат на своите близки, живи и починали. И опитвам се да им дам правилния поглед, правилната насока, като срещам голямо неразбиране в по-големите поколения, по-късните поколения, които вече тотално не приемат, казват ти очи идваш и тук учиш на нови неща, учиш ни на нови правила. Това са най-големите препятствия. Относно друго препятствие, като възстановяването на храма, той ще се възстанови, когато Бог благослови, когато Света Богородица благослови. Ние приеме всеко нещо, което човек може да помогне. Въпросът е, че ние трябва да се стремим за изграждането на храмовете в сърцата на хората. Защото ето, днес научих новина, че утре имаме също починал човек. Аз си задавам въпроса, този човек идва ли на църква, познавам ли го, покаял ли се този човек преди смъртта си, минал ли е през таинството покаяние и изповед, как този човек сега ще се яви пред живия Бог с греховете, които носи, ще може ли да се спаси този човек. Мен ме тързае тази мисъл за спасението на човешката душа. И затова за мен е по-важно да разговарям с всеки един човек, да може неговата вяра да се роди в сърцето, отколкото да правим златни копетата на църквата. Те дори да станат златни, ако хората не влизат, ако хората не се каят за греховете си, златните копета няма да откупат нито една душа. Ще го откупи единствено покаянието. Дързайте с зъби и ногти да влезете в православната църква, защото тя е кораба на спасението. В бурното житейско море, където много хора се дават в своите страсти и в лъжеученията, този, който се колебае, нека намери сили в себе си да влезе в църквата, да прекрачи прага на храма, да се престраши, да разговаря с свещеника, да изкаже своите колебания и своите мисли при свещеника, за да може да получи подкрепа от него и духовно напътствие. Ние сме безсмъртни. Нашата душа е създадена за безсмъртие и е безсмъртна. Умира само земното грешно тяло. И не е без значение това безсмъртие как ще го опозотвориме. То както може да бъде благословия, така и проклятие. Благословия, ако сме с Бога в рая и се радваме с Него и царуваме хиляди години, а проклятие, ако сме без Бога и сме в място на мъченията. Никой да не си въобразява, че има време. Може да няма време. Ние не знаем утрешния ден какво ни е подготвил. Ние не знаем колко ще са нашите дихания. Ние не знаем колко време ще бъдем още на тази земя. Дали имаме време за покаяние, дали имаме време за добри дела, дали имаме време за това да познаем истинския Бог. Защото смисъл на човешкия живот е да познаем истинския Бог и да възстановим връзката си с Него. Да се богоуподобим. Бог е дошъл и се разпнал за нас, за да може да възстанови тази връзка. И ние, които живеем в тези смутни времена, времена на лъжи, времена на лицемерие и на заблуди, на много различни учения, на всякакви материални изкушения, ако човек не се допре до църквата, ако не помисли за спасението на своята душа, то каква файда и целият свят да придобиеш, ако повредиш това на душата си? Нищо не те ползва.
Затова ще им кажа на хората, ако имат желание, ако имат някакви съмнения, нека да прикрачат храма, през прага на храма, да влезат в Светата църква. Това е корабът на спасението. Господ ни казва, аз съм пътят, истината и живота, който не мине през мен. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царството, силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин.